Твой ден се завръща след рекламите, съвместни проверки на няколко институции за нерегламентирано къмпингуване и паркиране на автомобили върху дюни по Северното Черноморие. Извършен е обход на плажовете Крапец, Север, Шкорпиловци и Ново Оряхово. И трите плажа попадат в защитени зони от Натура 2000. В проверката са участвали представители на екоинспекцията, басейнова дирекция и полицията, включително и румънски патрули, командировани у нас. Съставени са общо 78 акта на нарушители. При проверката на една от най-големите и привлекателни плажни ивици у нас, край село Крапец, са констатирани около 40 неправомерно паркирани автомобила и каравани с български и румънски номера. Всеки си подписа акта и беше уведомен за това какво трябва да прави последствено. Акта, който е съставен, е за административно нарушение и е на стойност 1000 лева. По-голямата част от нарушителите от години са чужденци. Обикновено пристигат тук, подведени от постове в социалните мрежи, че могат да къмпингуват напълно свободно. За съжаление, има само една табела, която е на български език. Нямаше поставени обозначителни табели и проверката препоръча като предписание да бъдат направени такива на румънски, английски и български, които да указват на посетителите какви са регламентираните условия за ползване на плажа. На нарушителите е указано да махнат превозните средства от дюните в рамките на 24 часа. И днес обаче такива никак не липсваха. В събота и неделя пък има нашествие, споделят местни жители и туристи. Йорданка Журналова от 5 години не е стъпвала на плажа. Долу стана много мръсно. Дори и когато си отидат хората, там е мръсно. Те, колкото и да искат да спазват някаква хигиена, не е възможно. Дава, че си сметка, 2 или 3 хиляди хора спуснати там на палатки и на каравани, колко чисто могат да пазят. Няма вода, няма ток, няма туалетни. Плажа не е за палатки, си идва с 20 палатки, които се изсипват на плажа и туалетната е в дюните, миецичните в морето. Всичко се прави там. Там се ровят дюни, режат се дървета. Значи, ако аз отида да си взема една кофа пясък отдолу, сигурно ще ме глобят. Нали се сещате, защото е забранено. Това са дюни. Но идват каравани, разпъват се палатки, ровят се, огнища се правят. Понякога идва толкова много, че дори не може да се мине. Настанените в селото туристи споделят още, че при полицейски акции пътят към плажа е блокиран. А ние все пак отиваме, чистим, идваме в селото, имаме някаква добавена стойност към селото. Другия проблем е, че българите са в гората, а румънците са на плажа. Нали? Изобщо нямам нищо против съседите. Но някакси плажа е за плаж, не е за палатки. Местните жители пък недоволстват, че общината е принудена да почиства след къмпингуващите за тяхна сметка. Туристическият бизнес в селото куца. Нали се сещате, че като има възможност да плажуваш и да къмпингуваш без пари, няма да дадеш 60 лева за стая или 40 или 50, колкото и да е там. Всъщност първите каравани се паркират тук още през април и остават на плажа до ноември. Празни са квартирите, идват румънци, които си слагат каравани и ги дават под наем. А хората разчитат на това. Те разчитат на този бизнес и после такова беззаконие в друга държава няма. Ходихме при приятели в Гърция на гости. Имаше една каравана с немска регистрация, която полицията след 3 часа изгони. 3 часа след като паркира в едно диво плащче. И местните жители и туристи настояват дивото къмпингуване да бъде регламентирано час по-скоро. Вече 8 година очакват наредбата да влезе в сила. От Екоминистерството пък се похвалиха, че изработената през март тази година методика за картографиране и определяне на границите и типа пясъчни дюни е получила професионално признание от водещи международни експерти в областта. През целия туристически сезон ще продължат регулярните проверки за спазване на забраните, въведени с заповедите за обявяване на защитените зони.